Оперативен щаб в полицията ще приема сигналите за нарушение на изборното законодателство, съобщи директорът на МВР Цветомил Цанев. Създадени са екипи, които ще разследват всички сигнали за купуване на гласове. Как става проверката, обясни Цветомил Цанев. Сигналите, след като сигнала бъде получен в това съответната оперативна дежурна част, значи се докладва на прокурора. На место за проверка на сигнала се изпраща група от разследващ полицай. В тази група има оперативен работник и освен това има полицейски служители. След като отидат на место, те се запознават с сигнала, нали, докладват на наблюдаващия прокурор. Той разпорежда какви действия да бъдат извършени и оттам цялата проверка се ръководи от съответния прокурор. Накрая прокурора излиза с постановление за образуване, ако има достатъчно данни, или с постановление за отказ. В региона ще бъдат охранявани 383 секционни избирателни комисии, разположени в близо 290 сгради. Ще участват 397 служители на полицията. Преди изборите оперативната обстановка в областта е спокойна. За сега не са постъпили сигнали за купуване на гласове. Цветомил Цанев припомни, че на последните избори за Европейски парламент в дирекцията са били подадени 12 сигнала за нарушение на изборното законодателство. Към момента няма, аз ви казах, няма получени сигнали за купуване на гласове. Сигнали за нарушение се подават на телефон 112, припомниха още от полицията.